Здравейте, приятели! Аз съм Галя и днес ще ви покажа отклони. Отклони се правят обикновено на правите удари. Не обикновено, ами като цяло като ни играят с прави удари, тогава правим отклони. Една ръчичка, може ли? Така, значи отклона се прави на външната част на ръката. Отвън лягаме, защото ако легнаме навътре, влизаме на другата ръчичка, ще се накендрим. Айде още един път да го покажем. Ето това е. Хоп. Виждате ли? От тук избягваме и двете ръце. И след това връщаме някакъв удар. Така, заставаме в бойна стойка и ще направим първо отклон наляво. Прибираме ръцете до главата, лактите до тялото, завъртаме тялото наляво, като завъртаме цялата дясна част. Ето това е. Лактите до тялото. Още един път ще го покажа. Хоп, ето, от бойна стойка. Съвсем леко приклякаме, съвсем леко и завъртаме наляво. Добре, отклона надясно е още по-лесен, като много хора се заблуждават и се гушат, пребират, крият. След като го направите това движение, след това няма връщане. Така, значи пак от бойна стойка, дясна ръка на скулата, лявото рамо. Само завъртаме надясно и повдигаме леко лявото рамо. Завъртаме левия крак. Ето това е движението. Пак. Виждате ли как повдигам леко лявото рамо, съвсем леко се отклонявам надясно. Така, сега ще покажа наляво. Пребираме ръцете до главата, след това надясно. Изкарваме лявата ръка и повдигаме леко лявото рамо. Когато играме с партньор и се опитваме да му следиме ръцете, точно кога ще ни пусне ляв прав или десен прав, малко по-сложно става и почти невъзможно. Затова, когато почнем да играем бокс, е хубаво това да се прави постоянно, да мърдаме тялото, да бъдем малко по-гъвкави. Много трудно се хваща удар, евентуално на удара да направим ескиваж. Ако го дебнем, това няма да се получи. Затова за малко по-напредналите, когато играете бокс с партньор, абсолютно винаги трябва да го правите това с тялото. Хоп. Постоянно да движиме тялото, то без да искаме, просто ще се разминеме с правите ударчета. Добре, сега ще ви покажа няколко комбинации, в които ще включим отклони вляво и в дясно. Първо ще направим отклон в ляво. Ляв отклон, ляв, десен, ляв. Така. Значи, когато правим, по принцип може да почнем директно с отклон. Ето това нещо. Хоп, раз, два, три. Раз, два, три означава uppercut, прав, круше. Айде още един път. Директно с отклон. Отклон наляво, uppercut, прав, круше. Сега ще направим отклон надясно. Значи, много е хубаво и много се получава отклон и директно десен прав. Отклон надясно, десен прав. Айде още един път. Раз, два. Ай, сега ще направим ляв десен, отклон десен, ляв uppercut. Ляв десен, отклон надясно, десен uppercut, ляв uppercut. Добре, айде още един път. Ляв десен, отклон, uppercut, uppercut. Какво да направим още? Айде малко близък бой. Отклон наляво, ляв uppercut, десен uppercut, ляво круше. Още един път. Лягаме. Uppercut, uppercut, круше. И отдясно също ще направим. Uppercut, uppercut, круше. Като отдясно само подлагаме рамото, лекичко сгъваме горната част на тялото и почваме uppercut, круше. Нали забелязате какво правя с краката? Още един път да видите как ги завъртам. Трябва задължително на отклона да се завърти. Едно, две, три. И сега наляво. Пам, пам, пам. Надясно. Ай си е толкова. Добре. Айде, приятелчета, чао до следващия път и да знаете, че в петък ми предстои много тежка битка на 9 септември в Канада. Да ми стискате палчи, да ги убием.